Паска, колеги. Те са оттам. Тук май няма стана, о! Става ли? Вокзалка, Ватко! Леко, ломи! Аз не мога се кача, ама. Трънката.
Така, така ли беше? Ти си говорят. Де бе, говорите си с мене бе. А яко да. Ще тегава на Банско, бе. Чайчето.
И пътека да скапаме, бе. Давай, пак ще изгибаме. Там е, бате. Бате, какви ръчки? Там много си ранен. Е, не бе, не е по-зле от тука, бе. Къде, бе? Не е по-зле от тука. Това ли, бе? Да. Това е песен тук.